Другата основна опция са услугите или поръчаните от вас сайтове или домейни. Тук също числото показва колко услуги имате поръчани, независимо дали те са активни или вече са изтекли и отказани. Също имаме списък с вашите активни услуги. В червено са тези, които очакват плащане или по някаква друга причина не са активни и са ограничени. В зелено са такива, които вие току-що сте поръчали. Те все още нямат цена и дата. Това са нови поръчки, които ние тепърво ще уточним с вас. Как да направите нова поръчка? Поръчай уебсайт. С натискането на бутона ви се отварят данните за поръчката, които са съвсем малко. Домейн на желания нов уебсайт. Записвате домейна. Примерно счетоводител.com. Второто поле за избор е като опция. С него вие може да ни окажете дали това е нов сайт, който до сега не е съществувал, или вие вече притежавате този сайт, но желаете да го прехвърлите към системата на EasyWeb, за да може по-лесно да го редактирате или да ви е по-евтино за в бъдеще. Примерно, в случая избираме, че това вече е съществуващ сайт, който вие ползвате, но желаете да прехвърлите. Това е само за наша информация, за да може ние да проверим този сайт, да ви направим оферта за неговото прехвърляне, ако желаете, вместо вас да прехвърлим текст и картинки. С бутона поръчай, вие изпращате тази заявка. С това само вие заявявате вашия интерес и не дължите абсолютно никаква сума към нас. Ние ще се свържем да уточним дали вече ще желаете някакви допълнителни услуги, като примерно това прехвърляне на стария ви уебсайт, прехвърляне на тексти, картинки, изработка на лого или каквито и да е допълнителни услуги, които могат да ви струват нещо. Или съответно няма да има такива услуги и няма да ви струват нищо. Само от натискане на бутона поръчай не ви обвързва с никаква сума. Поръчката ви е приета и в рамките на 1-2 работни дни, най-вероятно до няколко часа, наш оператор ще се свържи с вас по телефона. Ето вашата нова заявка е показана в списъка като нова поръчка, очакваща обаждане. Третата опция е запитвания, за която обаче имаме отделна секция в помощта и ще има абсолютно отделно видео.